причината ми на фитнес. Така, допреди малко, преди да започне видеото, направихме закрявка и сега започваме с гирите. Трябва да направя една минута това упражнение и след това една минута е така. И след това да направим с една ръка. Така, направихме една минута. Добре, направихме. И сега другото упражнение една минута. Добре, една минута точно мина. Сега една кратка почивка. И това беше матейката. Ще се видиме след някъде 3 минути. Айде! И докато все още сте в видеото, сега ви препоръчвам да отидете в хотел Атмосфера. Тук е много яко. Аз в момента съм вътре в фитнеса и може много е яко, казвам ви. През това време може да си направите резервация за хотела. И за сега чао. И така хора, върнахме се и да продължим с упражнението. Така, взимаме киричките. Така, почваме с упражнение в чеките с една ръка. Ето клиста. Ето така. Къщата каква е? Метално. Да, значи там където ще бъде поминахме т.е. като ще се захване, да се направи допълнително усилване с профили, през което да може да минем и съответно поминахме за тази ос, която е тренира към горе. Това не е добре вариант, което не става по въпрос, което е най-добре, защото Сега видим, ще видите за какво разказвам за хотел Атмосфера. Там се прави една... Значи това е да правим една среща, която обясним за техника, която трябва да се прави. Носещи профили, като има нещо 10. И така. Да. Свършихме изгибите. Сега ще започнем на пътеката. Така, ето. Я чакай. Хора, продължаваме. А този човек за какво беше дошъл? А? Още. Нататък. Този човек за какво беше дошъл? Окей. Така, пауза. Култаун.
да... Ето. Продължаваме. Пете, моля да те питам нещо. Да ми сложиш телефона ето там. Ето там. Това сега пътечката ми мина. Сега ще направим едно колело. Трябва някак си отвърте ето така. Малко. Да. От така.
1 минута. Хора, продължаваме. Старт. Качваме се на складника. Пришли на пътечката. Защо? Тя да е вината. Не правя. А? Не правя на спътите. Опитай се един път. Не. Визираме и ги оставяме ето тук. Така. Само че ето. Супер. Слагаме и продължаваме. След малко ще видите екстремното нещо, което никой не е виждал за моите години, моя набор. Не да ви кажа набора, кой е. Колко там време? 2 минути. В момента имам 176 пулса. Стига. Така. Стоп. Ага. Не, за колелото ли питаш? Не. Сега правим тренировка за себе, защото аз съм по-лепен. Чакайте, ще сложа. Тук телефона да се виждате по-добре.
Сега. Това сега го правим. За да правим упражнение на топка. Тя ми дай едно упражнение за топка, което да го правя. За кое? За топка. Това. Кажи ми. Ох, мани. Само с ръцете на това. Тук без да ти мърдаш. Тук ги държиш и само пътиш главата на тук. Странно, само ще видя дали мога да вдигна штангата. Я снимай. Чекай, снимай. Така. Мога да вдигна. Вдигам я! Айде стига толкова да не удариш себе си. Само малко ще ми не довкъсва. Айде стига. Ако приключваме, сега отиваме в банята. След тренировка се взима душ. Добре, спря ли го? 8 минути трябва да го написваш и ще вземе много памет. Я го държа. Добре. Хора, и сега последното упражнение става за мен. И то е това. Айде. Ти ми готов ли си? Аз вече съм готов. Това ми е нов канал, затова веднага се скрепа долу.
и лайкайте това видео. И сега ще видите хотела напълно. Ай! Няма, пишеш, няма.